Казвам, добре дошли на Станимир Илчев от НДСВ, водач на листите в Велико Търново и в София. Благодаря. Здравейте. Добре заварие. Господин Илчев, кажете ми първо, към кои избори се е прицелил НДСВ? По-скоро към предсрочните парламентарни или по-скоро към местните есента? Към всички. Предсрочните парламентарни, местните през есента, плюс изборите за Европейски парламент до година и президентските след това. Оставате трайно в политиката? Решили сме да останем трайно в политиката, тъй като без да сме сигурни, че политиката страда много за нас, ние започнахме да изпитваме тревога за някои от развитията на събитията и на процесите в България. Кои са вашите опоненти на тези избори? Опонентите ни са преди всичко тези, които успяха да дадат едва ли не норма на грабежа, на кражбата, на демагогията, на измамата и на безотговорността през последните години. Наши опоненти са хората, които говорят едно и прокламират постижимост на целите, а след това търсят обяснение и оправдание за това, че сме се разминали като държава и като общество с тези цели. И някой започва в един момент да им става много крив, много виновен. Било световната финансова конюнктура или войната, или явления в други държави, които давали отпечатък върху нашата страна, понеже сме в партньорски и съюзнически отношения с тях. Това е вярно до някъде и за известно време. Опоненти са ни партиите, които не дават сигнали, че ще постигнат разбирателство в бъдещия състав на Народното събрание, а за жалост дават доказателства, като че ли да останат в плен на едни тесно партийни интриги. Така го казахте, че почти не се сетих с кого бихте управлявали, ако случайно народа реши да отново да влезете в парламента. Впрочем, при отказ от тези недъзи на българската политика, ще видите как ще станат много субектите, с които може първо да се разговаря, второ да се постигне сближаване и трето да се направи коалиция, скрепена с едно чисто плътно изработено, коректно поддържано и отговорно спазвано споразумение. Не е толкова трудно да се преодолеят бариерите, които за сега изглеждат непреодолими. Необходима е воля, необходимо е ново разсъждение върху състоянието, в което се намира страната. То не е било прекрасно преди една или две или три години, но сега е много по-критично поради комбинацията от много допълнителни негативни фактори. Вие дълго време не бяхте във властта. Как се финансира вашата кампания, господин Илчев? Самостоятелно от нас самите. Ние нямахме нито лев от някогашни субсидии. Дори не мога да си спомня кога са били последните парични постъпления от субсидиите, дали те приключиха преди 5 или преди 8 години. Тази кампания е в ръцете на водачите на листи, на хората от листите, на структурите в областните и общинските градове. Централата не може да бъде място, където се събират от някъде и от някого и да се разпределят след това лъчеобразно из цялата страна. Това е приоритет, а може би беда в бъдеще време за партиите, които сега се радват на финансово изобилие. Какво обещавате на хората? Какви са приоритетите на НДСВ в тази кампания? Въздържаме се от обещания. Споделяме обаче с хората, че страната се нуждае от по-добро управление и тук нямаме опоненти. Споделяме с хората, че изход от най-тежките проблеми, такива каквито се определят някои от проблемите в момента, и то от независими източници, от експертни кръгове, от институциите на страната, имат своето решение. Друг е въпросът колко настъпателно се върви срещу тези проблеми. А за сега нашата констатация е, че не се прави достатъчно да се решават най-острите проблеми и те са, всички знаем това, цените и ценообразуването, инфлацията и топенето на доходите преди да се превърнат в потребление или в спестявания. Това е катастрофалното положение в образованието, което вече не само не доставя достатъчно квалифицирани хора за индустрията, за търговията и за услугите, а налага един тип
на хора, завършили нещо, които обаче нямат технологични умения, или нещото, което са завършили, е напълно неприложимо и не се търси на пазара на труда. Питат ли ви къде е царя? Той стои ли зад вас? Питат ни на много места, и то особено по-възрастните българи, които имат за 2001 и 2005 година, за този период, първия мандат на НДСВ, много конкретни спомени. При това тези спомени не са просто вход към някаква носталгия, а възможност да сравняват. Ние като народ не сме много склонни да сравняваме. Или сравняваме по-своему, или сравняваме избирателно. Но хората, които не са подвластни на този недък на паметта, сравняват по един много любопитен начин. Сравняват комплексно. Те не говорят само как са си купили по-нова кола или плазмен телевизор, или колко била заплатата и какво можело да се купи с нея. Те сравняват и други трудно изчислими параметри на живота в България. Например, спокойствието в средата, която са обитавали конкретно. По-високата степен на спокойствие в бизнеса. Високата степен на независимост на медиите. Стила, с който са общували хората помежду си. Дори това сравняват, и тук не става дума само за някакви фанатично предани на образованието и на педагогиката хора, а на хора с всевъзможни професии. Те, например, са впечатлени от това, че тогава се е говорило по-човешки, по-естествено. А сега агресията е проникнала в езика, в маниерите на хората, в поведението им в магазина, на улицата и междублоковото пространство. Господин Йочев, преди малко, когато ви попитах към кои избори сте се прицелили по-скоро, изредихте тези извънредни избори, местните и европейските до година, но не споменахте евентуални предсрочни нови избори есента. Смятате ли, че има високи шансове да се, големи шансове да се състави редовен кабинет и не да има 4-годишен мандат? Не го споменах, предполагам, от политическо суеверие. А дали има шансове? Шансове има да се състави правителство. Дали са големи? Не. Не са големи, но шансове има. Въпросът е да се хванат всички за тези шансове. Първо, да ги изговорят. Второ, да ги съхранят за известно време, преди да се увлекат в познатата баталия, която от трибуната се разплисква в цялата пленарна зала и оттам излиза в сайтовете и на улицата. И накрая, но не по значение, на първо място по значение, да изговорят на глас онова, което действително дължат на българското общество. Дължат му по-висока степен на сигурност, особено на фона на последните събития, свързани с заплахи за бомбени атентати в очи, свързани с свади между големи групи хора заради смъртта на един питбул, свързани с ареста на един доктор в провинциален град, либиец по происход, който се оказва, че 9 години е могъл да извърши терористичен акт, не го е направил, по някаква странна причина е арестуван днес. Искам да кажа, че народните представители в следващия състав на Народното събрание трябва да отсеят най-накрая зърното от плявата, да кажат, важно е да укротим цените, важно е да започнем да повишаваме степента на сигурност на българина в неговата работна среда, семейна среда и на улиците на нашите градове. На югоизточната граница, както и в един регионален аспект. Важно е също така да направим необходимото, за да може здравеопазването да функционира с или без въздушни линейки, с или без групови практики, с или без преостойностяване на пътеките от здравната каса до болничните заведения. Как? Като в новия бюджет, ето най-накрая дойде момента при вас да спомена тази сакрална дума, но тя наистина има ключово значение. Мнозинство, което се споразумява за правителство, правителство, което прави бюджет, бюджет, който страната разбира, че е на нейно разположение през месец май, най-късно в началото на юни, план за енергетиката и климата, занесен достатъчно бързо в Брюксел, за да се спасят централите в Маришкия басейн, колкото се може по-дълго, и решаване на казуса с това, ще пращаме ли хора на война или няма да пращаме. Това са темите, които тормозят българина. Една пряко... коалиция на спасението. Една коалиция на спасението, на отговорността и на шанса, на перспективата.
Сега веднага да се хвърлим в темата, която вие току-що подхванахте. Да решим казуса, ще пращаме ли българи в Украйна или не. Има ли такъв казус в българското общество? Днес министъра на отбраната категорично отрече. Такъв казус няма. Министъра правилно е отрекал спекулациите, че сме на път да изпратим български мъже и жени на руско-украинския фронт. Такъв казус няма, но има внушение в тази посока. Забележете, че вече се оформи, но защо вече? За един месец, за по-малко, се оформи една стратегия на страха. Първо беше този слух. България ще бъде принудена да изпрати жива сила в Украина. Второ беше странния коментар на министъра на финансите, опроверган светкавично на другия ден, че ще теглим заем от Международния валутен фонд, че ще развържем лева от еврото и ще настъпи финансова катастрофа и че ще трябва да дигнем данъците, защото събираността е катастрофално ниска. Въпреки опроверженията на десетки специалисти, както и на официалните власти, на служебното правителство, страхът остана. Третото стъпало е свързано с тези заплахи за бомби в българските училища. Кажете сега, според вас, това е репетиция за изборите ли е? Това е едната хипотеза, а другата е лансирана днес от вътрешния министър Демерджиев, че това са хибридни атаки, които идват от Русия. И едното, и другото, има и трето. Първо, тази стратегия на страха, без значение от къде и от кого е отключена и разпалена, обслужва някои партии. Например, обслужва партията, управлявала 10 години, защото я развързва ръцете и устата да твърди, че по време на това 10-годишно управление България се е развала на стабилност, както по времето на Симеон Велики или на Иван Асен II. Развърза ръцете на тази партия да твърди, че тя се ръководи от човек, който знае всичко и може да реши всеки проблем по всяко време, и то на принципа шменти капели. На второ място, тази кампания, стратегията на страха, има и дългосрочен прицел. Тя трябва да внуши на обществото, че част от нещата, които го вълнуват, са безнадежно неуправляеми. И да го затвори в преживяването на неговия живот и на следващото, на времето напред, в рамките на една мизантропия, на един отказ да се поддържа усещане за живост, усещане за бъдеще. И на последно място, тази стратегия е предназначена, вероятно, по-нататък, след година-две, да докара на политическата сцена нещо, което не можем днес да определим като какво би било. До година-две, казвате? Да. Ще се появи нова формация ли? Не, не казвам конкретно това. Казвам, че ако стратегията на страха доминира нагласите в нашата страна и завладява подсъзнанието, а след това и съзнанието на българите, те могат да се превърнат в обект на всевъзможни експерименти. Разбрах. Като велики народни събрания, които да сменят формата на държавно управление. Или като референдуми по въпроси, които са получили свой исторически отговор. Или търсене на партньорства с сили, които сега изглеждат много благосклонни, потенциално благосклонни към нас, но могат Разбрах. Да се окажат в обратната Разбрах. Кондиция. За финал, ако искате, може да кажете номера на бюлетината и приключваме. Номера на бюлетината е 10. Една прекрасна, прекрасно номерирана бюлетина и призовавам хората, които са привърженици на здравомислието в политиката, да изберат тази бюлетина. Благодаря ви много за това участие, господин Йочев.